Увери се, че си на място, където няма да бъдеш обезпокояван. Седни или легни удобно, поеми няколко вдишвания, за да се успокоиш. Затвори очи и си представи, че вече имаш финансовото изобилие, за което мечтаеш. Виж банковата си сметка, която показва стабилна и растяща сума. Почувствай какво е усещането да знаеш, че имаш достатъчно. Не само за основните си нужди, но и за всичко, което обичаш. Представи си как седиш на място, което те кара да се чувстваш напълно спокоен. Това може да бъде уютен дом, красива градина или любимо място в природата. Почувствай топлината на слънцето, уюта на пространството около теб. Усети как спокойствието и удовлетворението изпълват сърцето ти. Почувствай как цялото ти тяло се отпуска, когато осъзнаеш, че си финансово стабилен. Представи си усещането за сигурност, без тревоги, без страхове. Мисли си за това как можеш свободно да планираш бъдещето си, защото имаш ресурси и увереност. Почувствай благодарност за изобилието в живота си. Благодари за възможностите, които имаш и за всичко, което парите ти позволяват да направиш. Кажи на себе си: благодарен съм за финансовата стабилност, която имам. Радвам се, че мога да използвам изобилието си за добро. Представи си как се усмихваш. Почувствай, че всичко е наред и си кажи: аз заслужавам това изобилие и го приемам с радост. Аз съм в хармония с живота и финансовото изобилие. Визуализирай не само образи, но и усещания. Как мирише пространството около теб? Какви звуци чуваш? Как се чувстваш физически? Не е достатъчно само да представиш образите. Почувствай радост, спокойствие, гордост, сигурност и благодарност. Представи си, че седиш на уютен диван в дома си. В ръцете си държиш лаптоп или телефон и виждаш съобщения от банката. Вашият баланс е обновен с 50 000 лева. Поглеждаш към бюрото, има документи с планове за твоите нови инвестиции или проекти. Усещаш топлина в сърцето си и увереност, че всичко върви добре. Отваряш прозореца и чуваш звуци на природата, усещаш ляк вятър по лицето си. Благодариш на себе си за усилията, които са ти донесли това изобилие. Когато завършиш визуализацията, отвори бавно очите си и задръж това чувство. Върни се към ежедневието си с мисълта, че тази реалност вече е в процес на създаване.